Добър вечер, дами и господа. Това е национална телевизия България 24. Вие гледате коментарното политическо предаване Точка на кипене. Знаете, нашият характер е в нашата ангажираност за всичко, което се отнася до България и българите по света. Темите избираме заедно, защото и за вас, драги зрители, а и за нас като национално отговорни журналисти, не е без значение в каква среда за сигурност се развива България. Аз съм Людмил Митакев, останете с Точка на кипене. Точка на кипене е вашето предаване за политика. Затова вашите мнения, позиции, въпроси са важни за нас, а тях може да изразите на телефон 02-988-05-65 или, разбира се, на страницата ни във Фейсбук. Гледайте ни, защото тази вечер в студиото сме с господин Николай Коев. Добър вечер, господин Коев, да ви представя на нашите зрители. Добър вечер. Бил е кореспондент в Белград и Скопие. Добър познавач на балканските дела. Защото и тази вечер ще си говориме за езикът на омразата, който не престава да строи от Скопие. Първо да започнем, драги зрители, с една действително много хубава книга. Тя се нарича Бяла книга за езиковия спор между България и Република Северна Македония. Интересното е, че в нейното създаване са участвали предимно автори от Македония. Сега ще ви ги прочета. Владо Треневски, Деян Танчовски, Ерлин Аго, Иван Николов от Западните покрайнини и така нататък. Господин Коев, вие вероятно ги познавате повече от тези. Заповядайте повече от тези хора. Да, благодаря ви. Да, познавам не всички, разбира се, но да, повечето от тях имам са възможност по различни поводи, нали, в моята работа в Македония да се докосна до тези хора. Това са едни родолюбиви така, българи, които отстояват според възможностите си в конкретната ситуация. Там, тя е твърда тежка. Тя особено. Е на моменти дори ужасяваща. Нали? Ние не трябва да, тук да заблуждаваме вашите зрители. Много е хубаво, че все пак първо достоинството на книгата е безспорно. Безспорно е. Има така сериозен изследователски характер. Категорично се доказват тези. Хубаво е всеки, който се интересува от проблема и по-широк кръг читатели, аз не знам какъв е тиража на книгата, но да имат достъп до нея. Аз разбрах, че тя ще бъде преведена. Също... Да, тя вече е преведена на английски, да? Ще бъде преведена и на основните езици. Точно така. Това е много важно, господин Митакев, защото хубаво е, разбира се, на български книгата, основната книга на български език. Но за да намери място, да намерят място нашите тези в Европа, сред нашите приятели, да имаме, разбира се, и така, тя може да има и чисто опознавателен характер за хората, които не ни подкрепят. Но все пак това е едно четиво, което, хайде да не използвам думата пропаганда, която хвърва светлина върху езиковия спор. Най-малкото обяснява нашето виждане върху проблема. Разбира се, да. Разбира се. Аз не би го определил като спор, защото нещата са известни, те са сериозната наука, не само в България, е наясно с проблема, но както и да е, все пак в момента има една колизия по този въпрос. И ние трябва да си признаем откровенно, поне това е моето мнение, че сме длъжници на хората, които се интересуват от лингвистика, хората, които... От история също, в чужбина. По отношение на това, че в последните така десетилетия слабо се представяме в тези общности. В смисъл,
Много е хубаво. И затова казвам, че е прекрасно е книгата, да, че е преведена на английски език, да стане достъпна, защото чуваемостта за нашите проблеми може да бъде наистина реална, когато има на лице нещо, едно писмено дело, което да се анализира, да се прочете, да се осмисли, и тогава нашите тези и виждания, в които ние не се съмняваме, но те ще бъдат много по-добре приети и от международната общност, от нашите съюзници в Европейския съюз и в по-широк план. Така че това е едно хубаво дело, което трябва да заслужава внимание, заслужава адмирация, разбира се, и трябва да бъде широко, широко популяризирано в чужбина, разбира се, и в нашата страна. Не е злобно, в никакъв случай. Това не са, няма характер. Няма характер. Фактология, разбира се. Просто човек, непредубедение, читател, може да получи едно добро познание за, за този езиков въпрос, за развитието, нали, на, на, да, как изкуствено е създаден, как се създава, как се развива, какви проблеми, така наречения македонски език, външни намеси, вътрешни политически натиск, комплекс. Това е, не е прост въпрос. В никакъв случай той не е елементарен. Сложен е. Но и мисля, че авторите са подходили съвсем добросъвестно при създаването на това добро дело, според мен. Това е една добра първа лястовичка, която виждам. На мене ми прави впечатление, че общественици, учени и даже и обикновени хора настояват за, като например професор Николай Овчаров, настояват да се организира масирана разяснителна кампания в Европа и по света за нашата позиция. Свързвам въпроса си с Бялата книга. И тя, според професор Овчаров, тази кампания трябва да бъде организирана от правителството и респективно от посолствата ни по света. Как гледате на тази идея? Как бих могъл да гледам? Това е едно родолюбиво дело, безспорно, особено когато инициатор са така видни личности от нашите научни среди и историци с утвърден авторитет в държавата. Знаеме позицията на господин Овчаров, на негови колеги, също именити професори, историци и не само. Това е своеобразно продължение на мисълта ми от първия въпрос. Наистина ние се нуждаем от широко пропагандиране на нашите виждания, на тезите, на историческата истина такава каквато е сред международната, не само научна и по-широка общественост. Разбира се, всички знаем в днешно време издателската дейност, разбира се, е затруднена, всичко опира до пари, но за тези дела, разбира се, държавата трябва да застане сериозно и уравнище изпълнителна власт, независимо коя е тя, трябва да бъде подпомогнато това родолюбиво дело. Навреме, нека се върнем малко назад, ние помниме с вас и по-отдавна преди. така са нещата. Имаше една агенция, София Прес, която работеше много сериозно. Разбира се, в условията на онази система, на онази държава, да. Но общо взето ние трябва да признаем, че нашите позиции по отношение на основните така направления на външната ни балканска политика не бяха много по-различни. Устояваше си така един твърд курс по отношение на Македония, със Сърбия, Западни покрайнини и така нататък. Разбира се, без някаква ескалация. Тогава имаше други политически фактори, които се намесаха в тази политика, което не позволяваше, примерно, тя да отива прекалено много в едно направление или в друго. Но агенция София Прес беше действително една структура, която работеше много сериозно, произвеждаше и филми, издаваше книги, пресконференции в чужбина и прочее. Тя беше подпомогната и тук идва, опираме пак до финансирането. Разбира се, държавата стоеше зад нея. Защо не и сега държавата да не застане за такива родолюбиви дела? Разбира се, може спокойно да се обяви обществена поръчка, правителството да си заплати, има достатъчно творци, научни дейци, които биха изпълнили с удоволствие
тая родолюбива задача? Разбира се, разбира се. В днешните условия това е, това е много важно, за да има господин Митакиев по-голяма чуваемост в европейските институции също за, за нашите дела с Македония. Аз даже умишлено не споменавам думата спор. Ние няма какво да спориме. Няма какво да се... Какво да спориме? Да. Спори се. Спорът има така друга конотация поначало. Нали? И в, така в чисто така битов характер би могло да се отнесе. Нали? Но ние не спорим. Ние просто се стараем да утвърждаваме нашата истина, която е истината на фундамента на историята, на действителността. Да. А не на измислици. Да. А защо от Скопие продължава да строи непрекъснато този език на омразата? Може би защото нямат достатъчно научни доводи и тогава се включват аргументите на пропагандата. Аз спокойно мога да използвам тази дума. Не, разбира се, няма нищо страшно в тази дума. Аз имам, разбира се, тълкуване, че тази експанзия антибългарска с говорене, нали, с натрапчиво говорене, с използване на така острите квалификации от дните на така сериозни противоречия с Македония и във времето, когато тя беше част от Югославската федерация. Знаехте, ние там имахме една пулсираща политика на подобряване, на вложаване, но винаги става въпрос за политиката между България и Югославия. Но винаги във всички разговори проблемите са били два. Това са Македония и Западните покрайнини, да не се заблуждаваме. Това абсолютно са два. Ние други проблеми с Югославия практически съществени не сме имали. Нали? Но тук мисълта ми е, че в този език на омразата, за който сега от македонска страна се твърди, че трябва да отидем към едно по-толерантна лексика, да имаме разбиране. Сега имаме промяна поне на лексикално ниво от македонска страна. Да, но аз като гледам техните писания и предавания по радиото и телевизията. Не, нямаме. Последните дни, да. И мисля, че ще засегнем и този въпрос от какво проистича това. Но нека пък да погледнем политическата обстановка в Македония. Социално-демократическия съюз има една козметична преднина пред ВМРО. Там имаме противопоставяне, просто едно надпреварване между ВМРО и Социално-демократическия съюз на Македония в антибългарско говорене с цел да се консолидират партийните ядра. Точно. Това трябва да го знаем. Да. И освен това, управляващите в момента, Социално-демократическия съюз, в коалиция знаеме, и коалиционните им партньори, които също се стремят да запазят тази конфигурация във властта, те са с вързани ръце и не могат да предприемат никаква полезна стъпка, никакъв продуктивен ход за, примерно, разхрабване на тази примка около нашите отношения. Те са с вързани ръце. Ако погледнем обективно на нещата, Социално-демократическия съюз прояви някои елементи на съгласие в месеците назад. Така по-голямо разбиране. Дори имаше едни наченки в комисията интердисциплинарата, много добре знаеме. Да. Нали? След това обаче атаката от ВМРО беше много жестока. Те сериозно предупреждаваха. Ще има протести, ще ви свалиме. Така, разликата е никаква между двете формации. Нали? И това в някаква степен втвърди изцяло това антибългарско говорене, което ние квалифицираме като език на омразата, която, разбира се, това е правдиво. И най-накрая трябва нашите македонски братия по кръв да разберат, че това е път за никъде. Това е път за никъде. Ама, така, че... господин Коев, посланникът на Европейския съюз в Скопие, аз съм абсолютно съгласен с вашата теза, и именно за това ще цитирам Дейвид Гир, посланникът на Европейския съюз в Скопие, той им го каза съвсем категорично на политическата класа в край Вардара. Първо договор с България, а след това преговори с Европейския съюз. От това по-категорично аз не виждам да се каже. Как да се каже по-категорично? Господин Митакиев,
договореност може би с България. Ние имаме договор от 17-та. Да, аз точно това исках да кажа, че ние вече имаме договор. Тук да не е нещо в превода, и българската страна настояват просто той да се изпълнява. Да, да се изпълнява договора и да се конкретизира. Ние сме говорили много пъти с вас. По някакъв взаимно приемлив начин да се конкретизира, дали ще бъде с анекс, дали ще бъде с допълнение, дали ще бъде с взаимно обвързваща декларация. Дипломатическата практика познава различни форми на общуване междудържавно, така че може да се избере една така нормална, един нормален вариант. И в този документ ние да конкретизираме някои постановки от договора. Защо? Защото имам чувството, никой не ангажирам с това, но имам чувство, че македонската страна така експлоатира, те също казват, да, трябва да се изпълнява договор, но интерпретацията на постановки, които са така малко обтекаеми и общо казани, от техни позиции, не предполага тяхното изпълнение. Ето това е, ако се стриктно се спазва договора, да, ние ще имаме напредък. Но мен ми се струва, че самия документ, който хубаво е, че се подписа изобщо документ, това е добре, но той би бил по-приложим за едни държави, които не са в такъв етап на антагонизъм, както е в случая. Разбирате ли? Защото ние с вас сме били на много събития, знае, подписвали са пред нас договори, споразумения и така нататък. Тук трябваше да има много конкретика, според мен, и взаимно обвързващи каоси. Това ни малко ни така пречи, може предимно на нас, защото аз имам чувство, че македонската страна в някакъв случай, в някакъв смисъл така експлоатира недобронамерено някои по-обтекаеми каузи от договора за Дугосец, който иначе има своята стойност, разбира се. Премиерът Зоран Заев наскоро беше казал: ние с България няма да... Перефразирам, между другото, изказването му. Ние с България няма какво да говорим сега. Нека да минат изборите в България и тогава, нали, ще седнем да разговаряме. На което най-категорично вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов му каза: не се надявайте на нищо, който и да дойде на власт след изборите през април месец, ще вземе същата позиция по отношение на Република Северна Македония. Да, обаче, след това изявление на Заев, неговия външен министър, Бояр Османи, изведнъж извади от, не знам откъде, от магическия вътрешен джоб, някакъв си екшен план, план за действие. И неговото изявление по този план беше, че ще се говори само за безспорните теми, а тези, които са спорни, ще се оставят за след изборите у нас. Как да го тълкуваме това? Отстъпление от твърдата позиция на Заев? Аз нека първо да отговоря на първата част, ако позволите, на вашия въпрос. Не може, разбира се, не може да се очаква някаква промяна, нали, във връзка с една нова политическа конфигурация у нас, защото и социологически проучвания, и изявленията на управляващите, и на опозиционните лидери, на президентско ниво, и всички така обществено значими фактори в българската политика насочват към единно становище по този въпрос. Да, имаме, нали, и декларация на парламента. И декларацията на парламента. Социологията показва 85% подкрепа. И знаете ли кои най-много страдат? Аз имах така възможност да пътувам в Пиринския край така преди скоро. Хората, които Пиринска Македония, те много болезнено преживяват всичко, защото техните предци, нали, баби, дядовци, нали, по-ната, са били обект на манипулациите и терор даже. И терор, и тази, то не е недомислие, това е просто антибългарско дело с
смяната на паспортите. И паспортите, и принудителното им превръщане уж в македонци и така нада. Те са с изключителна сетивност към проблема. И даже аз имах разговори така с няколко души, казваме, трябва да по-лесно, как ще ни правят, пак ли ще ни мъчат, нали, в този смисъл. Да. И много, много резко се изказва против всякакви такива, макар и маргинални, такива малки организации, финансирани, не знам по какъв начин. Не, известно е по какъв известно начин. Известно от Белград. Да. От Белград и от правителството Скопия, между другото. Да. Финансирани отвън, за да се правят на македонстващи, нали, тук и така нататък, малцинство, омо или и така нататък, не ги споменаваме. Да, въпросът е следния, че ние въпреки така... Добре, че много... са шепа хора само, броят се на пръсти на едната ръка. В многополесното ни така общество, което сега не може да говорим за единство в никакъв случай, виждаме каква поляризация има, политическа така конфронтация и така нататък, ние имаме консенсус по този въпрос и това е един от хубавите белези на днешния ден, че поне около нещо се обединяваме. А втората част на вашия въпрос във връзка с този, вие екшън план ли го нарекохте? Да, план за действие на българския. Да, той се появиха различни секторни политики и прочее, и прочее. Нали, в смисъл, че това е план, да, за секторните. Да, включително имаше някаква конкретика и за фирми, които се интересували, за ЖП коридора и така нататък. Добре, прекрасно. След толкова години дълбок сън, нали, десетилетия са, сега изведнъж нашите приятели в Македония, но аз го казвам не със сарказъм. Наистина, ние сме близки хора, една кръсме, дет се казва, ние с злоба не може да говорим и с език на омразата не. Разбира в никакъв се, случай. Трябва да бъдем добронамерени и с разбиране, нали, но когато определим национални интереси, ние трябва и да ги защитаваме. Та, мисълта ми е, че в този план, който те твърдат, че се работи активно между външни министерства и прочее, и до дни ще бъде, той едва ли не вече готов за приемане. Аз с такива впечатления останах. В него се говори за инфраструктура, нали, естествено за коридор 8, говори се за спорт, за култура, всичко. Еми добре, това са неща, които между две съседни и толкова близки държави. Отдавна трябваше да... Те би трябвало постоянно да върви тази комуникация. Най-малкото е кой може да препятства два братски народа, съседни, да си разменят, да, нали, културни състави, да, театри, да гостуват кинопроизводство и прочие, и прочие, в областта на музиката, в областта на спорта, защото там е визиран и спорта. Кой препятства спорта? Или пък той е прословут коридор номер 8, нали, с тунелите, които са пробити, знаем, много добре. То е ясно кой го възпрепятства, след като излезнаха факти, че точно заради Скопие не са били усвоени не знам си колко милиона евра за инфраструктурна свързаност. Разбира се. Аз ще си позволя тук така, в едно предаване бях с уважаемия професор Иван Илчев, и той сподели нещо така, разбира се, с не особен ентусиазъм, че все пак трябва да разберем, че погледа по отношение на икономическите интереси на Македония обърнат надолу. Към Гърция. И нагоре към Белград. Това е вече отдавна. Той говореше за специално, защото се правеше обвръзка с подписаните договори от гръцка страна и от наша страна. Вярно е това, може би, но аз ще ви кажа и нещо друго, Симитакия. По време на моя мандат там в Македония, в момента в който наистина Гърция беше в остър конфронтационен режим с Македония, да, по отношение на... Да, по отношение на знамето първо, знамето от Вергина, да. Знаме на Филип II Македонски, нали, когато се открива гроба и те веднага хоп, нали, звездата от Вергина на знамето поставих. И там се влезе в тежка конфронтация, дори и в това време. Гръцкия бизнес не престана да работи. Напротив, той се разширяваше в Македония. Това са първите години на независимостта. Така е. Изкупиха терени в
център на Скопие, офис, там помещение и прочие, и прочие. Никога... И след това купиха и рафинерията и край Скопие. Какво ли не, какво ли не. Тук ние трябва така обективно да отправим към себе си критика, че в този период ние разчитахме, че ето ние ги признахме първи, отпушихме процеса на признаване, което е много важно. Да, но и тогава имаше спиране на българския бизнес да предприеме истински стъпки. Точно така. Затова говореше и нашия външен министър съвсем наскоро, че са провалени икономически проекти в Република Северна Македония. Имаше и провалени проекти, но имаше и в резултат на политическата динамика у нас. Имахме повишена политическа динамика. Много добре знаем първите години. Пък и по-нататък, нали? Но особено първите години, тогава ние разчитахме на това добро дело, което сме извършили, че ще има някакъв автоматизъм в реакцията на македонската страна. Нищо подобно. Нищо подобно. И бяхме пасивни в този период по отношение на икономическата ни инвазия, в добрия смисъл го казвам, културната ни инвазия и така да, докато и Сърбия, и Гърция свършиха добре своята работа по пропагандиране на своите държави и, разбира се, на бизнеса и прочее. Ето това аз го казвам с болка, защото тогава и професор Димитров беше посланник, той положи много усилия, дипломатическия състав, аз с така скромното си журналистическо присъствие, всичко да стимулираме тези отношения, контакти, да. Да пише и те по дипломатически канали, нали, организираха се някакви бизнес срещи и прочие, и прочие. Но, както казвате вие, от една страна тази наша активност се препятстваше от македонската страна, а от друга страна и ние нямахме така едно непрекъснато, настоятелно държавническо присъствие в това. За съжаление, политическата обстановка не беше... Ако държавата застане за такива подобни това, проекти, безспорно има много по-реален шанс се, да тука се трябва, осъществя. Разбира се, тук трябва да вземе пример от гръцката страна, защото те освен едни неотстъпчиви и твърди преговарящи, са способни да чакат, както виждаме какво е, десетилетия да чакат, но да изпълнят своите цели. Освен това, да разделят дневната политика от икономиката, от други културни обмен. Това са неща, които от само себе си трябва да имат собствен живот, да живеят собствен живот и да не отчуждават хората, а да ги сближават. И след това и политическите контакти, и политическите решения стават по-лесно. В този смисъл, този екшън план, за който вие говорите, той е добър, но това са неща, които си върват от само себе си. Те не трябва да бъдат вкарвани в някакви едва ли не исторически сега решения, рамки, които... Но аз имам тук и някакво друго така подозрение, че с този, да кажем, документ, който те са подготвили и така нататък, с тези инициативи, се цели да се представи македонската страна или там тези, които са го направили, конкретно за така привързани към добро съседство, сътрудничество с България. Ето, виждате, ние предлагаме това. Но не говорим за идентичността, за езика и така нататък. За историята. За историята, да не говорим. И си продължава. И когато се говори за, примерно, за свободата на словото и прочее, тогава те казват, ми, ние не може да влияваме на журналистите, какво да пишат, нали, на мери, те си пишат така, както преценят за добре. А там идва езика на омразата от медиите, а голяма част от медиите са подвластни на политическата конюнктура и това трябва да се знае. Добре, нашия колега, като заговорихме за медии, нашия колега Коста Филипов издаде неотдавна, че е постигнато споразумение Българска национална телевизия да се излъчва в Република Северна Македония. Считате ли, че ще последват и други медии, включително защо не и Национална телевизия България 24, които ние непрекъснато се занимаваме с темата за Република Северна Македония? Какво ви е мнението? Сега аз разбирам, че вие като телевизия, която, нали, така разработва националната тема доста сериозно, нали, така и от позиция на националния интерес,
Бихте имали желание тя да бъде гледана в Македония? Аз ще ви кажа откровено, че не съм оптимист, че при сегашната ситуация може да се разшири периметър на българските медии в Македония. Може би, аз не съм говорил с господин Филипов, чух за това, че ставаше въпрос за националната телевизия. Да, националната телевизия. БНТ. Да, БНТ, да се транслира там, чрез не знам кой си канал и така нататък. Това не е лошо, това не е лошо, но аз се опасявам да не последва тази така това телевизионно присъствие и едни не така завършили добри практики в миналото с вестниците, които внесохме в Македония. Ставаше въпрос за вестник Континент, мисля, че вестник 24 часа. Вие имате отношение, отношение към това. Аз бях организатор на внасянето. На 4 години разпространявахме печата във всички големи градове. Аз знам добре и приветствах това. Аз пък се бях ангажирал с Континент. Нали? Това беше преди това. Това беше първия вестник. Вестникът закъсняваше с един ден, защото нямаха тая организация, която ние направихме. Все едно, както вие си купувате вестник 24 часа или труд на лавката пред вас, по същия начин през нощта ги доставяхме и сутринта всеки един македонец можеше да си купи вестника. Така е, така. Но, за съжаление, знаем как се развиха нещата. Там причини... Длъжен съм да кажа, че в основата на това родолюбиво дело за вкарването на първия вестник в Македония, той се посреща с много голям интерес, трябва да ви кажа. Особено големия брой, съботния брой, мисля, че беше. Той беше като книга. Като книга. Да. И те четат там наши приятели, нали, близки, които не все пак имаше едно кафене до площада централния. Казват, можело и така да се каже. Нали, защото езика така или иначе е получил деформация. Да. Много бе. Баба ми вика, така говореше и прочее. Но да не се отклоняваме, основни така радетели и хората, които осъществиха това родолюбиво дело, бяха Бойко Пангелов и Володя Стратиев. Да. Нали, това трябва да го кажем, за да не си приписва. Говориме за телевизия, за медии. А не считате ли, че освен с тях пропаганда може да се прави и от известни политически личности? Аз имам предвид сръбския президент Вучич, който направи такава демонстрация, занесе едно кашонче ваксини и го предаде на министър-председателя Зоран Заев. Те тия ваксини ще стигнат сигурно за 200-300 човека. Така ли се прави пропаганда? И това не е ли знак, че Белград не е отстъпил ни на йота от своите замисли за Скопие и ще продължи и за напреда така? Сега се бих казал, че това беше един добър пропагантен ход. Нали, ако говорим за пропаганда, първо Сърбия заяви, че ще, предварително, че ще отпусне там колко те бяха, аз вече не помня, 4000 ли ваксини. Едно кашонче се видя на телевизионните репортажи, защото не съм малки същенства, И осъществи сега, там беше и господин премиера Заев. Нали, при предаването на това виждаме така усмихнат, доволен. Нали, поначало президента Вучич тук трябва да се признае, че той има находчивост в своята политика. Сега, да не забравяме, че той беше пиар на Милошевич и така нататък. После той има политически опит. Беше заместник на Томислав Николичко в радикалната партия. Това беше партията на създадена от Войслав Шешел, когато той беше в Хага. Тогава Томислав Николич беше председател, Вучич беше заместник председател на партията. Когато Шешел беше председател на радикалната партия, Вучич му беше пиар. Аз бях тогава в Белград като кореспондент и сме
общували много често, защото да, той искаше да пропагандира техните идеи и сред чужестранните журналисти. Да, аз също съм разговарял с него. Той е един безспорно интелигентен човек, който знае за какво става въпрос и умело експлоатира всяка възможност, за да популяризира своята страна, особено пък в Македония. Сега не може да се каже, че Сърбия е абдикирала от своя интерес към Македония. В никакъв случай. Толкова години още и в кралството преди това, в Титова Югославия, Македония, така или иначе по стечение на своята нещастна историческа съдба, нали, виждаме присъства в този ареал, нали, Ославски и прочее. Тези стереотипи, те не се разбиват бързо. Това са поколенчески наслагвания. И ние трябва, като така отговорни хора, мислещи и познаващи така етимологията на проблемите тук на Балканите, да осъзнаеме този факт, че ето и сега те не могат сегашните поколения и политиците, които са, пак това е едно сравнително младо поколение, нали? Техните деца, техните внуци, тези, които ще дойдат след това, те са обучавани в антибългаризъм, така, в едно странение от България, обучавани са в една история, която е така фалшифицирана история, знаем българи, всичко. Българи, фашисти, татари и прочие, да. И така. И те дори не могат да възприемат, че може да им се говори по друг начин. Нали? Но поливодещите политици, сега говорим за господин Заев, нали, тези около него и така, това са образовани хора, те много добре знаят за какво става въпрос. И поначало хората, които са се образовали сериозно, нали, и са чели, освен тези догми, нали, които са им предлагали в университетите, някои много са възпитаници на Белградския университет, знаеме. Така, да. Нали, други са на Скопския университет, Климент Охридски и прочее, и прочее. И те не могат да разберат как може така да се случва, нали, да става. И за себе си те. Затова е и този жар, този план при излагането на тезите, защото те си вярват. Разбирате? Те си вярват. Но има и сериозни учени, има сериозни общественици, които са на противоположно така мнение. Ние сме свидетели, даже сега имаше една публикация, излезе в един от сайтовете на публикация във вестник, в македонски вестник, която е впечатляваща. Истината се казва едно към едно. Тоест, изгледно, това не е от централните вестници, нали, а е някъде в провинция. Тоест, Вучич направи своя пиар. Освен това, ние трябва да имаме предвид, че Сърбия е в момента в едно много деликатно положение. Да, това исках да ви запитам. Много деликатно. Да, минаха изборите в Косово, да. И една много по-радикална политическа сила излиза на сцената. Те ще излъчат и говорим за самоопределение. Самоопределение на Албин Курти, да. Да. Те ще излезнат с по-категорични искания за признаването на Косово. И което е по-важно, в една по-широка геостратегическа рамка, ако сложим спора с Сърбия, новата администрация в САЩ. Тук има нещо много интересно, Лусини Такиев. Първо, Албин Курти, знаеме, той е един от младежките функционери. Там лежава в затвора две години и половина, още по югославско време. Има своята популярност. Самоопределение се възприема като организация на новите лица в косовската политика. Това е първото всъщност. Той беше премиер, знаеме, за известно време, преди сегашните избори. Да, но беше той не премиер, е от се провали там. Крилото на партизанските командири. Точно така, точно това исках да кажа, че той за първи път ние имаме вече на функция, на министър-председателската функция, човек, който не е от бойците за освобождение на Косово, от АОК и така нататък. За това той беше припознат от младите хора в Косово, като човек, който би могъл да открие някаква нова перспектива. Сега, мене ме впечатли това, че в едно от първите си изявления той каза, че Сърбия, косовския проблем, нали, спора с Сърбия, ние на четвърто, пето, шесто място, нали, и така нататък.
което между другото срещна една, така, едно учудване във Вашингтон. Защото много добре знаем, че Съединените щати, особено след промяната на властта сега, лека по лека се много са проблемите. Ние виждаме какво става в Съединените щати, но лека по лека по сектори нали, се работи и регулирането на спора, нека така да го наречем, между Косово и Сърбия се очертава като един от приоритетите за американската политика. Сега, по кой път ще се тръгне, е трудно да се каже, но на мен ми се струва, че в този момент се оказва един мек натиск все още към сръбските и към косовските политици. Предлагат се варианти. Примерно, предлага се един вариант на Сърбия, тя да получи едно форсирано придвижване към Европейския съюз и приемане за пълноправен член и в отговор тя да признае независимостта на Косово. Сега, на мен ми се струва, това звучи не лошо, но при сръбската политическа така конюнктура в момента ми се струва трудно изпълнимо. И Вучич разширява, той не се визира само върху Косово. Виждате, че някак си нали, с Русия широките контакти получиха, Китай и така нататък. И ето сега не забравя и Македония, нещо, което е било все пак част от Югославската федерация. Виждаме, че Сърбия не е абдикирала от своята политика спрямо Македония, да бъде така и политиката на патернализъм, нека да се изразим и така. Така че много интересни събития, Осим Итакиев, предстоят на Балканите, според мен. Поначало светът се променя, Европа се променя, а и Балканите се променят. И ще очакваме интересна динамика в този смисъл. Това да го приема вече като прогноза, защото обикновено питам гостите си на края на предаването. Разбрах, че това ще направим. За прогноза. Да. Тоест да очакваме интересни неща в отношението ни с Република Северна Македония. Независимо, че предстоят парламентарни избори у нас, аз мисля, че константната ни външна политика спрямо Скопие няма да претърпи промени. Надявам се и вие се съгласявате с това мнение. Не, едва ли. А пък за Сърбия и за Косово те първо ще виждаме как ще се развиват нещата. Това е един замръзен конфликт, който трудно ще намери своето решение. Трудно ще намери решение. Не е невъзможно, но той, Вучич го каза, между другото, когато се дискутираше там и размяна на територия и прочее, той каза, че всеки трябва да жертва нещо от себе си. А сърбите не са склонни да жертват нищо. Никога. А в процеса на своето утвърждаване Косово, знаете, младите държави настояват непрекъснато да се утвърждават, да изграждат своята държавност. Косово също е доста твърдолинейен играч. Така че аз не прогнозирам бързо разрешаване на проблемите между Косово и... Много ви благодаря за анализа. Надявам се да ни гостувате отново в това студио. Драги зрители, благодаря ви, че гледахте Точка на кипене, коментарното политическо предаване на Национална телевизия България 24. А сега останете с новините. Заслужава се да ги гледате.